Откъде планирате да минете при обиколката? Какъв ще ви е маршрута? Абе, не знам още. Не можах да си набележа маршрут, защото Теменушка Петкова след пътната карта за Южен поток ми загуби и пътната карта. И все пак, кое е първото място, през което ще минете за срещите с гражданите от ГЕРБ? Значи, първо ще мина през гражданите Иван Пилето и Цолов Вутов да видя какви проблеми имат. Защо? Защото нещо не са ми пращали скоро кюлчета. Така ли? Да. И в този ред на мисли, на Коледа чух дъщеря ми как обяснява на внуците. Вика, деца, искам да запомните едно. Добрият старец, който раздава подаръци, е дядо ви Коледа. Добре. А добрият старец, който получава подаръци, е дедо ви Бойко. На времето, заради тия пътувания из страната с джип, Тошко Йорданов ви нарече Джипко Бибитков от трибуната на парламента. Любопитно ми е, продължава ли да ви нарича така? Не. Как? Сега ми вика, Бойко, сложих ти зимните гуми, сипал съм ти нафта догоре, лек път, звънкай като стигнеш. Много мило. Много мило. Много мило, много приятно. Много.